погледнем какво е станало през лятото на 1014 година, излиза, че Василий II фактически не е постигнал нищо като военна цел. Той иска да превземе Струмица и оттам да му се отвори пътя към Битоля и Охрид. Но при това положение той е трябвало да се отегли, като в тежест са му се оказали пленените български войници, които са били според едни избори 14 000, според други 15 000. Византийският император нарежда те да бъдат ослепени. На всеки 100 човека оставя по един с едно око да ги води. Голяма част от ослепените български воини умират от осложнения и инфекции. Заради проявената жестокост, Василий II остава в историята с прозвището Българоубиец.